11 медала завоюваха атлетите от врачанските клубове в предпоследния турнир от веригата Goal Kids. Надпреварата се проведе в новооткритата зала Asics Arena в София. Отлично в турнира се представи Георги Михайлов от атлетически клуб Враца. Възпитаникът на треньора Альоша Велков спечели златото в спринта на 60 метра при момчетата родени 2002-2003 година. В финала той постигна резултат от 7 секунди и 15 стотни. В същата дисциплина съотборникът му Иван Георгиев е четвърти с резултат 7 секунди 69 стотни. При момчетата, родени 2006 година, Тонислав Петров от спортен клуб Олимпия Враца финишира пети на 60 метра с време 8 секунди 43 стотни. При година по-малките съотборникът му Кристиян Зафиров се окичи с бронзовия медал. Възпитаникът на Юлиана Борисова спря хронометрите на 9 секунди 7 стотни. Най-бърз на 60 метра при родените през 2008 година беше Деян Цветанов от спортен клуб Ивайло Младенов. На скок дължина от място при момчетата, родени през 2002-2003 година, третия Иван Георгиев от атлетически клуб Враца, който преодоля 2 метра 62 см, а съотборникът му Георги Михайлов е пети с 2 метра 51 см. В същата възрастова група Никола Костадинов от спортен клуб Олимпия Враца е седми с 2 метра 47 см. Съотборникът му Тонислав Петров е шести с 1 метр 98 см, но при момчетата родени 2006 година, а Кристиян Зафиров е трети при родените 2007 година с 2 метра и 9 см. Деян Цветанов от спортен клуб Ивайло Младенов не успя да се пребори за медал при 9 годишните в дисциплината и остана на пета позиция с 1 метър 92 см. Съотборникът му Цветослав Славчев е втори при година по-малките с резултат 1 метър 79 см, а Валентин Шишков от атлетически клуб Враца е трети с 1 метър 78 см. При родените през 2010 година Иван Иванчев от атлетически клуб Враца също е трети с 1 метър 52 см. В надпреварата при момичетата, родени 2002-2003 година, отлично се представи Михаела Миткова от спортен клуб Олимпия Враца, която завоюва 2 медала. В спринта на 60 метра възпитаничката на Юлиана Борисова е втора с 8 секунди и 10 стотни, като бе изпреварена единствено от Емили Найденова от Плевен. Скока на дължина от място обаче Миткова бе неудържима и заслужено спечели златото с 2 метра 27 см. Малко не достигна на Виктория Начева от спортен клуб Ивайло Младенов да спечели медал в спринта на 60 метра при родените през 2006 година и остана на четвърта позиция, а шеста е съотборничката й Евелина Иванова. В скока на дължина при най-малките, родени 2010-2011 година, първи медал завоюва Александра Петрова от спортен клуб Олимпия Враца. Дъщерята на треньора и съдя по борба Ангел Петров се окичи с бронзовото отличие с резултат 1 метър 51 см. В предпоследния турнир от веригата Goal Kids участваха близо 300 деца. Те се състезаваха в дисциплините 60 метра и скок дължина от място. Последният турнир ще се проведе в средата на месец декември. Тогава ще бъде обявено и генералното класиране в отделните възрастови групи и дисциплини.